Здравейте, уважаеми зрители! Днес пак ще си говорим за Софийското море. Плавателният канал, който е копан и засипан по време на комунизма и чието остатъци се намират зад мен в Студентски град, парк Мир и дружба. В предния епизод за тази тема допуснах няколко фактологични неточности, които искам да адресирам този път. А каква беше вярната информация, която дадох, че тук в Студентски град се намира най-запазената част от този канал? Връщаме се обратно по течението, да видим и другите части. Разбира се, ще използваме за прехода най-якото превозно средство – мотоциклета. Каква друга вярна информация дадох? Действително, каналът е продължавал насреща през спортните съоръжения на Националната спортна академия. Тук има тенис кортове и един голям изоставен строеж. Преминавал е през тази част на парка Въртопо, но се е завирал по-навътре към околовръстното, защото терена тук е нисък и е събирал рекичката, която минава през него. След парка Въртопо е минавал и тук, през място, където сега е бензиностанция Shell. Тук е имал голям ров, който хората и до ден днешен си спомнят как са се парзарали с шейни. Със строежа на бензиностанцията обаче големия ров е засипан. После действително е завивал тук покрай Младост 2, където ви го показах предния път. Минавайки под тези сгради, които ви показах и предния път, малко по-натам все още има остатъци от канала и мога да спра тук на всяко едно място да ви го покажа. Ето, например, това местенце на Сенчица. Тук много е обрасло. Намирам се на високата част на изкопа, а самия канал е там долу, в където са тия храсти и дървета. Трудно е да се проследи цялостната линия, но се намира точно успоредно на Младост 2 и продължава към Младост 3. До тук само вярна информация съм ви дал. Ще стигнем и до фактологичните пропуски. Сега продължавам по пътя и ще ви кажа един от основните пропуски. Всъщност, идеята за този канал не е на комунистите и лично на Вълко Червенков. Идеята идва по-рано от архитект Адолф Мусман. Той прави цялостен градоустройствен план на София с идеята, че в следващите 50 години столицата ще нарасне до 600 000 жители. Този план влиза в действие 1938 година, след неговото завършване, но малко след това избухва Втората световна война и нещата отичат. Сега се чудиш на къде да караш. Ама аз не се чудя, минавам директно. Това е готиното да имаш моторедка. Това, което също пропуснах да кажа, е, че правителството на Вълко Червенков взима идеята за канала от плана Мусман, обаче първоначалният техен план е бил да свържат София с Черно море. С плавателен канал до Черно море. Като станало ясно, че това няма как да се случи, имали там още няколко други идеи, които и те били невъзможни. И така взели нещо, което имало някакъв шанс да бъде реализирано. Аз лично съжалявам, че този канал не е бил построен. Когато казвам, че той е бил глупост, нямам в предвид, че самия канал е бил глупост. Той би бил една доста интересна атракция за София. Глупост е начина, по който са го строили. Глупост е това, че са похарчили милиони левове и са карали хората събота, неделя, доброволно в кавички, да копаят с кирки и лопати въпросния плавателен канал. И след това да го зариват, когато са видяли, че няма как да стане. Имало е как да стане. Има много примери на плавателни канали в Европа, които се ползват и до днес. Другата фактологическа грешка.
Казах, че каналът е минавал покрай река Искър. Това е до някъде вярно. Само че не е минавал от ляво или от изток на Самоковско шосе, а е минавал от запад, където е там квартал Детски град. А тази фактология дава информация и за ето това мостче. Канала всъщност е трябвало да минава под този мост. Виждате ли? Тук няма река, няма нищо. За какво им е било да строят мост? За канала. Което значи, че малко съм сбъркал и откъде е самия канал. Сега ще коригираме и тази фактология. Канала е трябвало да се свърже с самото Панчаревско езеро, директно минайки през онази малката стена, а не както ви показах предния път, от там долу. Нивото там вече е твърде ниско. Затова директно от езерото, тук под това мостче. За мен тази история с Софийското море е доста интересна. Иска ми се това нещо да беше станало реалност, но вече няма как. Градът вече е твърде застроен и е невъзможно да се бутнат всичките тези сгради. На времето са решили, че е било опасно да няма разливи на вода. Вероятно това е било възможно и за това са го засипали. Другата причина са били високите разходи и невъзможността да завършат проекта. Щеше да е добра атракция за всички жители и посетители на града. Но сега да насочим разговора към една друга тематика. Предния път много хора се засегнаха. Настъпи ги по някаква болна тематика за комунизма. Може би се изказвам малко крайно, като казвам комунистическа глупост или прещявка на управляващите и така нататък. Но специално този проект си е бил пълен провал. Факт. Неоспорим. Аз не мога да разбера. Можеш да говориш лоши неща за сегашните управляващи, за дупките, за разрухата, за боклуците, за какво ли още не. Обаче, кажеш ли нещо лошо за комунистическия режим, който следва след 1944 година, изведнъж ставаш гей, педал, трансджендър, пропадняк, западен подлизурко и така нататък. Не може ли да има нещо по средата? Не. Или вляво, или вдясно. Много хора се засегнаха и казаха, че не съм прав да плюя срещу хората, построили България. С което много малко съм съгласен. Но много не съм и съгласен. Защото кой всъщност разруши построената България след разпада на Съветския съюз? Ами същите тия, които преди това са седяли на власт, еднолукати. Агенти на държавна сигурност, набутали се в мутренски организации. Кой всъщност ни управлява толкова време? Не е ли бодигарда на Тодор Живков, че и сега взеха повечето гласове в парламента? Комунизма от България като режим, като хора, май не си е тръгвал. Някои ще ми кажат, той не е идвал. България никога не е имал комунизъм. И е така. България никога не е имал комунизъм. Българската комунистическа партия всъщност налага един тоталитарен режим, в който за някои е било добре от работническата класа, за други не. Така че, дали по времето на комунизма сме живяли по-добре или по-зле, аз тази тема не искам да обсъждам. Тя е строго индивидуална. Мога да кажа за себе си, че в момента се радвам на свободата си, мога да отида да купя каквото си искам, мога да пътувам в Европа свободно, мога да притежавам чужда валута, мога да разказвам вицове за управляващите, без да бъда арестуван, докладван и втикнат в затвора. Като цяло тази свобода ми харесва. Тя води и до свободия за някой, ама това трябва да се адресира по някакъв друг начин. Дали днешния обществен строй ми харесва повече,
освен свободата, която имаме. За него имам много забележки. Така че, моля ви се, не ми приписвайте, че съм някакъв трансджендър, про-капиталист и не знам си какво. Моля. Нали ви казах? Има ляво, дясно и по средата. Човек трябва да мисли с акъла си, а не да казва едното е хубаво, другото е лошо. И едното има хубаво, и другото има хубаво. И едното има лошо, и другото има лошо. Няма да ви пълня главата с повече такива тъпоти. Знам, че същите тия хора, които подскачаха предния път, като съм казал репликата комунистическа глупост, сега може би пак ще подскочат. С такива хора управия няма. Не може да постигнем консенсус. Пробвал съм се. Затова не се и опитвам. Затова, моля ви се, не мислете, че се оправдавам по някакъв начин. Просто си говоря и изливам си душата. Сещам се и още едно интересно нещо относно доколко доброволно са копали хората канала. Може да се каже до толкова доброволно, колкото хората са ходили и по манифестации. Аз моя татко го питах, като бяхме малки: тате, а какво ще стане, ако не отидем на манифестация, отидем на някое друго място? И той ми вика: сине, можем да го направим това нещо, ама тате ще си загуби работата и нашето семейство ще живее много зле. Така доброволно целият град ходеше на манифестация. Така доброволно правихме много неща. По-добре ли е било? Не знам. Кажете вие. Сега ще спрем за финал на едно друго мое любимо място. Харесвам го това мостче. Винаги съм го харесвал. И приятната, успокояваща водичка, която за съжаление не е могла да мине през София като плавателен канал. Ей, пичове, като ги говоря тия, не ми се връзвайте чак толкова. Комунизъм, социализъм, демокрация, капитализъм, тия неща много не зависят от нас. Така че не ми се впрягайте особено. Пожелавам ви всички да сте живи и здрави. Всеки си има своите си разбирания. Сега може да говорим, може да спорим, може да намерим обща гледна точка, може и да не намерим такава. Ама това не означава, че трябва да се обиждаме и да се мразим. Аз не искам да обидя и не мразя никой от вас. Надявам се и вашите души да са толкова чисти и искрени. Пожелавам ви всичко най-добро. От мен довиждане и до нови срещи.